Run free and dive into the sky. Hear the wind crying. Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен са BRQ и Злати. Както виждате, тук сме за да направим трети епизод на зимното приключение. Две години по-късно се завръщаме на същото тресе. За жалост това, че днес е адски студ, минус 15 градуса е някъде. Ръцете в момента са ни труп, едва ми се ги движим, но все пак ние ще го направим. Както виждате, има адски много сняг. И за тази работа трябва да побързваме, защото в момента телефона може да сгази всеки момент за епизода. Освен това съм изсекшен камерата, за да стане още по-готино. Не, мисля, верно. Капи, чуме, да започваме! We'll be right back.
Jau, vlastně celý úsek.
Пробвай. Митката е много тежък. Ара да кара стежен човек. Няма кой да ви чека! Гони го бе! Гони го бе! Бижон го бе! Бижон го бе! Уде го бе! Здравейте всеки ден, будете чак на 70-шки. Чао!